Play Comment. Първият български подкаст за волейбол с Николай Иванов, Евгений Иванов и Генчо Генчев. Уважаеми волей приятели, здравейте на всички в поредният епизод на Волей Комен подкаст, в който замирисва на море, замирисва на лято и решихме заедно всички да си поговорим за плажния волейбол. И сме си избрали, между другото, най-успешната българска двойка в плажния волейбол за всички времена, с постижения, които едва ли някога ще бъдат повторени. Имаме удоволствието да направим днешния подкаст с Лина и Петя Янчулеви. Малко да ви разкажа за тях. Лина Цвети, както си я знаем, ние е родена 75-та година в София, участва в стотици турнири на много високо ниво, както и в Олимпиадата в Австралия и след това на Олимпийските игри в Атина. Живее в Сан-Диего, Калифорния, има вече 3 деца, а Петя е по-малката сестра и е родена 78 година, пак в София, участва на Олимпийските игри в Атина и на стотици топ турнири в света. Интересният момент при Петя е, че два пъти намери място в идеалния отбор на колежанското първенство на щатите и се нареди сред олимпийски шампиони, световни рекордьори и медалисти от различни състезания в залата на славата в Сан-Диего. Петя и Лина Янчулеви. Преди това обаче, нека да се прехвърлим към Ники Иванов и Евгений Иванов. Здравейте и от мен, Ники Иванов. Здравейте и от мен, Евгений Иванов. Ще се срещнем с две момичета, които са донесли много слава на България в една нова дисциплина, бих казал, защото, както знаем, през 1996 година плажният волейбол беше включен в олимпийската програма, а тези две наши момичета могат да се похвалят с две участия на олимпийски игри, но за да не губим повече време, да се отправим към тях и просто да ги попитаме как се случиха нещата при тях. Заминаха и се установиха в Америка. И ако не беше американски им престой, щяха ли да се занимават с бийч волея? Първо искам да кажа колко съм трогната от вниманието и колко ми е приятно да чуя вашите гласове. Толкова години са минали, откакто сме говорили. А в момента, ако може да ме видите, съм усмихната и съм толкова радостна, че може да се свържем по този начин. Да, наистина доста време мина, откакто заминахме от България. Моята детска мечта беше да живея в Америка или просто да имам възможност да се развивам в спорта и в живота с всички мои сили, с които съм дарена и с каквото ми е възможно. И в 95-та година, когато аз бях вече трета година, играех за университета в Айдахо, ние играехме срещу университета в Сан-Диего. И тогава ми дойде идеята да помогна и на Петя да намери стипендия, за да може и тя да дойде да играе в щатите. И след като завърших в Айдахо, аз се преместих всъщност при Петя в Сан-Диего. И тогава, 96-та година, когато плажния волейбол беше за пръв път олимпийски спорт, ние го гледахме по телевизията, както всички други нас. И тогава изведнъж си спомних за една моя детска мечта, още от България, когато започнах да играя волейбол. Дали няма да е възможно да играя на Олимпиада. Естествено, много трудно бяха първите години, но заедно с Петя твърдо решихме, че искаме да постигнем това нещо. Благодаря и аз за вниманието. Да, така се случи и попаднахме в Америка, където наистина имахме възможност да се развиеме. Играхме в колежански отбор, аз тук в университета в Сан-Диего. И бях трета година в отбора, когато сестра ми беше започнала, тя се премести в Сан-Диего и беше започнала да играе плажен волейбол тук на местните плажове и се беше свързала с състезателки, една от които мисля и беше казала, че едва ли не се набират отбори, няма достатъчно отбори да участват в международни турнири. И така мухата й се пусна и тя ме пита дали искаме да пробваме да играем на турнири. Първо беше местни турнири, после международни. И така започнахме да играем, включихме се на местни турнири и въпреки, че в началото ми беше много странен спорта, плажния волейбол, беше съвсем различно от волейбола в зала. Така ми хареса с течение на времето и продължихме. И на следващата година, когато завършвах вече четвърта година или всъщност пета година бях тук, започнахме да се включваме на международни турнири, представяйки България и продължихме нататък. Аз искам да ви благодаря, момичета, че приехте пък да бъдете вие наши гости. За нас е голяма радост. Може би един странен въпрос, който не може да се зададе много състезатели, но какво е да играеш с родната си сестра? Чисто психологически, каква е разликата да бъдеш с един съотборник, който не ти е роднина, или човека, на който ти разчиташ на 100% в игрището, е родната ти сестра? Да, Евгений, много интересен въпрос, защото наистина от началото, когато започнахме, се чувстваше много естествено. Ние с Петя никога не бяхме играли заедно в зала.
въпреки че тренирахме и двете в Левски, но разликата от 3 години, която беше между нас, ни слагаше в различни възрастови групи. Ходих на много от мачовете да гледам Петя, когато тя играеше в зала за университета в Сан-Диего, и разбрах действително какъв изключителен състезател е тя. Тя има такава някаква невероятна възможност изведнъж да поеме всичко, което става в игрището, и да обърне един матч. Сама, посреща, някой дига, забива. И просто тя ме вдъхнови много, и аз знаех, че въпреки че ще бъде много трудно да научиме плажния волейбол, че аз мога да разчитам на един невероятно високо качествен състезател. В началото аз водех повече стратегията за отбора, дори и тренировките, защото бях малко по-напред, по-рано бях започнала от Петя в плажа, но тя се включи много успешно и много бързо научи спорта. Естествено, когато сме заедно и прекарваме всеки един дъх, един вид заедно и пътуваме, трудното става, когато почне, примерно, да имаме очаквания за някой матч. От началото ние нямахме никакви очаквания, така че в който матч се появиме, както се справиме, продължаваме напред. Когато изведнъж стигнахме на някакво ниво след първата олимпиада и вече имахме някакви очаквания и естествено получаваме отбив от другите отбори и става трудно, тогава загубите е трудно да се преодолеят. По-трудно е, мисля, да се преодолеят с твоя близък човек, когато имаш някой до тебе, който те разбира толкова всичките ти тънкости. Например, Петя можеше да усети, когато на мене дори нещо ми е криво още преди мача. Като с някой друг човек, нали, аз мога всичките тия чувства просто да ги сложа по-назад и да отидеме да играеме. Така че има много положителни черти от това. А аз мисля, че отрицателните са в това, че ние чувстваме, нали, всяка една мисъл за себе си и се влияем от това нещо. Нека да разкажем малко за правилата на плажния волейбол, които се различават от тези в зала. За нашите слушатели те са толкова много и даже някои от тях не са наясно, че дори такива разлики съществуват. Може би беше 2000-та година, когато една голяма промяна настъпи, или може би беше 2001-та. Аз си спомням, ние бяхме част от опитните зайчета, върху които изпробваха какво ще стане, ако намалят размера на игрището, намалиха от 9 на 9 на 8 на 8 за мъже и за жени. За всички, нали, стана по-лесно да играем защита, но нападението стана малко по-сложно за по-ниски състезатели. Една от другите разлики, които също е интересно, е, че фактически блокадата се брои като един от ударите и трябва да се отиграят само след това още два удара, което го прави много трудно. Друга разлика е, че с защитата могат повече топки да бъдат носени един вид. Това са най-големите разлики. Ако си по-висок, по-лесно ли е да играеш на по-високо ниво? След приемането на спорта в олимпийското движение, как се направи тази промяна? Сега разбрахме промяната на правилата, но да разкажете по-скоро как се трансформираха състезателите във времето на базата на тези нови правила. Ники, пак наистина много добър въпрос, защото има отражение какви са правилата и какви изисквания има за всеки състезател. Преди да се намали игрището, между другото, трябва хората да знаят, че също височината на мрежата е еднаква както в зала, така и в плажа. За жените 2,24, за мъжете 2,43, не знам дали не е станало по-висока. Това, че се намали размера на игрището, изведнъж, както Петя каза, за по-ниските състезатели им се смали полето, където могат да ударат топката. Така че правилата бяха диктувани от това да се направят повече разигравания, да има повече защита, за да не е само поемане, дигане, забивка и край, а да може да се играе повече защита, да направят спорта по-атрактивен. Това дава възможност на по-ниските състезатели, които по принцип са малко по-добри в защита, да имат тази възможност за защита. И след това, както видяхме с Мисти и Кери, които бяха точно в този момент, в 2000-та година, те тръгнаха да се развиват и играеха, и след това успяха да спечелят 3 златни медала на следващите олимпиади в Атина, в Бейжинг и в Лондон. Техният модел стана много предпочитан с един висок състезател, който се специализира в блокада, и след това по-ниски състезател се специализира в защита. Петя и аз сме почти еднаква височина, аз може би съм малко по-висока от нея с 1 сантиметр, но ние двете се редувахме на мрежата и в защита. Това, което на нас ни помогна, беше, че ние бяхме много добри технически, и това беше нашата база, която бяхме изградили още от България, с хиляди часове тренировка в зала, както и на корт, като играехме.
Така че ние технически имахме елементите да усвоиме добре и за защита, и за нападение. Другото нещо е, че от това, което може би малко бяхме ощетени, е, че нямахме такъв състезател, който е примерно 1.85 или 86, както някои от другите отбори, които може да отидат и наистина да доминират мрежата, за да може ние да играеме защита. Ние с петия повече имаме менталитет на защита, отколкото на блокада, бих казала. Като цяло също се видя, че при мъжете определено това беше нормата, един човек да блокира, другия да играе защита. Мисля, че дори в днешни дни има 2-3 отбора, които са, нали, топ отбори, които ходят да играят защита, да блокират, и двамата души се редуват, но това е изключение. По принцип, дали стана по-трудно за ниски състезатели да играят плажен волейбол, не мисля, че това даде голямо отражение. Имаше една невероятна състезателка Шелда, тя мисля, че беше 1,70 едва ли, 1,65 от Бразилия. Тя просто правеше чудеса на корта и може би това е, нали, в долната граница сега на ръста, нали, в който може да доминираш пак в спорта, но не мисля, че така е дало дълготрайни отражения за тази част на играта. Супер! По това, което чувам, значи аз и Ники може да направим една конвенционална двойка с доста големи изгледи за успех. Аз съм по-висок, той е по-нисък, аз не мога да играя защита. На мен лично никога не ми се е отдавало да играя волейбол на плажа. Вие сте играли и в зала, и на пясъка. Кой според вас е по-трудния от двата вида спорт? Защото за мен това са два различни вида спорт. Просто наименованието има едно и също. Почти. Наистина това са различни спортове, както казваш, Гени, защото в зала има 12 души, нали, 6 души на корта, но още 6 души са на пейката, и това е създава една съвсем различна динамика, където някак си ти трябва да оставаш не незабелязан, но да правиш всичко възможно, че каквото ти правиш, отборът ти да върви напред. Нали, това също важи и на плажа, обаче на плажа малко по-наяве идват уменията ти. Дали може да играеш защита. Също този, който блокира, трябва да може да играе защита, защото по някой път при жените особено се дърпаме от мрежата и играеме защита. На плажа трябва да си малко доста по-комплексно обработен състезател. Трябва да можеш да умееш много повече умения. Не може само да кажем да си като либерото да играеш защита отзад или само да блокираш отпред или да влизаш само за сервис, и просто си изискват много повече неща от теб. А също това, че треньорът ти не може да прави решения за тебе по време на мача на плажа, е едно доста голямо за някои хора предимощо, за някои хора недостатък. Някакси те развива така, че ти да мислиш каква да е стратегията по време на играта. Ти трябва да измисляш и да знаеш как да вработиш стратегията на треньора ти с това, което правиш, защото от началната свирка до крайната треньора ти просто не може да участва, като си на плажа. В зала е малко по-различно, както знаеме. Наистина това са различни, някакси и психологически различни спортове са също. Действително аз си спомням моменти, когато ми се плачеше един вид, когато се учих да играя плажния волейбол. Когато се прехвърлиш на пясъка, ти просто губиш цялата координация, която имаш в зала. Ти не можеш да се изблъскаш по същия начин, със същата сила. Трябва да развиеш съвсем различни мускули. Трябва да си промениш захода към топката, дори не е едно и също нещо. Как се нагласяш, дори за вдигане, за забиване, за посрещане, всичките тия неща се променят. И отнема доста време. Аз мисля, че между 2 и 4 години е необходимо, ако искаш да се прехвърлиш от единия спорт на другия и да стигнеш до някакво ниво. Дори само това да говорим е как вятъра духа топката. Тя никога не идва към тебе с такава посока, както в залата си се научил да я четеш. Слънцето, вятъра, всичките тия неща, и Петя направи много добра оценка на това как ти трябва сам да видиш как се развива мача, развиват се точките, забелязваш психологически промени и правиш промени в собствената си игра, за да се нагодиш и да можеш да поемеш отговорността. Няма къде да се скриеш, няма смени, няма абсолютно момент, в който можеш да си поемеш дъх. Ти трябва просто... Това беше една от уменията, които с Петя се научихме да правим добре. Как само между едно разиграване ти трябва да оставиш това, което е станало зад тебе, и да гледаш напред. Аз мисля, че един от най-добрите състезатели в това отношение беше Мисти Мей. Тя просто имаше невероятната нагласа да забрави какво е станало в предишното разиграване и абсолютно да насочи всичкото си внимание към това какво предстои. Преди години стартираха едни много интересни турнири King of the Beach с огромни наградни фондове, с хилядна публика, с играчи от ранга на Карч Кирали, Синджин Смит, Ранди Стокова, Хосе Лойола и много-много други. Много от тях обаче играеха зала и плаж.
Това сега според вас възможно ли е? И дали може да се върне този огромен интерес към бич волея, който беше в вашите години, в самото начало на бич волея? Дали може да се върне този огромен интерес? Аз по принцип съм голям оптимист и мисля, че всичко е възможно. Зависи, нали, какви са тенденциите в момента, зависи на къде карат спорта тези, които го карат да върви с спонсорства и с, по принцип, с направление. Нали, Международната федерация. Самата Международна федерация е вложила усилия в това да развива също и волейбол на сняг. Така че има най-различни проби тук в Америка, както казвате. Имаха огромни успехи. King of the Beach, Queen of the Beach. Но доколкото знам, AVP продължава с King of the Beach, Queen of the Beach. Но дали може един състезател да играе в зала и в същия сезон, нали, лятото, след сезона, да отиде на плажа? Зависи от много неща, нали, колко е дълъг сезона в зала. Мисля, че става все и по-трудно, защото въпроса на състезател в плажен волейбол, дори и този в зала, не е само да се състезава лятото, дори сега вече турнири има и зимата, и есента, защото, нали, отиваме в Южното полукълбо. И това са значителни и сериозни турнири, които са важни. Тези турнири всъщност допринасят много точки за Олимпиадата, така че трябва да се играе на тях. Би било все по-трудно, особено защото се вижда, че за да си в топ форма, като плажен волейболист, взимаш може би един месец почивка, някъде декември месец, да кажем. Но трябва специфични упражнения и подготовка да правиш, които са свързани с плажния волейбол. Просто нивото наистина се е дигнало, защото повече и повече състезатели прекарват времето си единствено фокусирани върху плажната част. Също в днешно време, естествено, трябва да намериш начин да се подсигуряваш финансово. Това отнема време, нали, някои състезатели имат менеджери, някои нямат, сами го правят, някои федерациите го правят, но това също отнема време и това е една друг вид подготовка, която не е директно свързана с сезона. Не е изключено, но все по-рядко става. Петя, когато започна да играе плажния волейбол, тя имаше още 2 години да играе в зала. Тези последни 2 години, когато тя играеше в зала, фактически бяха нейните най-добри години и мисля, че и помогна начина на виждане на игрището, който се развива в плажния волейбол. Както един разпределител, ти знаеш как да четеш другия отбор и да правиш всичките тези неща, които са необходими, просто за да видиш къде са дупките, като се научиш да го правиш. Плажния волейбол много помага, също така физически помага и те прави един по-цялостен състезател. Така че аз мисля, че двата спорта си помагат един на друг, просто трябва да се мине през тези тежките първи месеци и години, когато наистина е доста трудно и може да се откажеш доста често, защото наистина е трудно да се научи плажния волейбол, но според мен определено си помагат двата спорта един на друг. Така да завършим тази ретро тема, която подхванахме. Карч Кирали е единственият играч в света, който е печелил Олимпиада в зала и в плажния волейбол. Мислите ли, че някой може да повтори този успех някога пак? Карч Кирали наистина е един невероятен спортист. С него станахме добри приятели, така когато играеше и той последните години на плажа. Но най-невероятното в него беше неговия менталитет и начин на мислене и подхода му за всеки един момент, как се подготвяше той в спорта, нали? Не става въпрос дори за години, за всеки един момент как мисли той за спорта. Не знам дали е възможно, честно да ти кажа, дали някой може да повтори това, защото изискванията от страна на федерации и на различни, нали, мешат се други неща. Ако става въпрос само за състезателите и да им се даде възможност те да избират къде да играят, ако някой е невероятно добър и националния отбор иска да го включи да играе към тях и след това да му даде възможност да играе също така и на плажа, аз мисля, че това просто идва някакси от ръководителите на спорта. Но ако става въпрос за състезателите, ако им се даде възможност, абсолютно е възможно да стане. Знаеме, че имате 2 участия на Олимпийски игри, което е върха в кариерата на всеки един спортист, независимо дали играе в зала или на пясъка. Искам малко да ви върна към тези олимпийски моменти. Кои са най-ярките ви спомени от Олимпийските игри, на които участвахте? Най-яркият спомен беше да изляза на стадиона заедно с сестра ми, да видя в трибуните семейството ни, майка ни и баща ми, които винаги са ни подкрепили от самото начало, размахват флага и са горди, просто им се изписало на лицето. И също да изляза заедно редом до българските състезатели с нашето знаме отпред. Да знам, че това е, което правиме, е някакси по-голямо от самите нас двете, въпреки че целият процес да се класираме за Олимпиадата беше сравнително фокусиран върху нашите усилия.
Някакси това беше незаменимо чувство да излеземе на стадиона и също някакси да се обедини духа на всичките нации, на зрителите, на хората по телевизия, които гледат. Да знам, че нещо невероятно, в което участва цялото човечество в този момент заедно. Също като излизахме на плажния корт на Бондай Бич и също в Атина, същото чувство го усетихме, защото зрителите подкрепяха, наистина подкрепяха всички отбори и нас, включително един малък, кажи речи, незначителен отбор от България, ни подкрепяха от все сърце. Естествено, бразилците винаги си имаха техните агитки, но някакси това е чувството и духа на Олимпиадата. Чувстваш как всички са там за нещо по-голямо от една държава срещу друга държава. Там са просто за да видят най-доброто от спорта, от подготовката на всичките състезатели. Това наистина го усетих, така беше осезаемо във въздуха. Се усещаше едва ли не като електричество, за мен поне. Абсолютно съм съгласна с Петя, как имаше едно такова чувство, че всичко става малко дори забавено, като забавен кадър един вид. И аз много добре си спомням, особено в Атина, може би защото бяхме по-близко до България, може би защото имаше малко повече българи в стадиона, гледайки ни. Плажният волейбол е много атрактивен спорт, хората могат спокойно да викат, да подкрепят, създава се една невероятна атмосфера. В този момент, в който ние излизайки на игрището, аз си спомнях всичките, от както бях малка, от както играхме по кортовете на Левски, пътувайки по цялата страна, всички мои треньори, Диковска, Младенов, Верка Стоянова, всичките състезатели, с които аз играех преди и в националния отбор, и срещу другите отбори, Тони Зетова, просто аз толкова и се възхищавах, дори играйки срещу нея. И чувствах как си вливам сили от всичките тия изпитания, от всичките тия преживявания преди и се вливаха на корта. Си спомням един невероятен момент, ние играхме срещу германките в групата в Атина. Първия матч го бяхме загубили доста тежко срещу австралийките. Втория матч ние трябваше да победим, ако искаме да минеме през групата и да минеме напред. Играеме срещу европейските шампионки, германките, които са доста добър отбор и сме 13 равни в третия гейм. Тогава взимаме почивка, връщаме се на корта и Петя прави нещо невероятно. Тя прави две блокади, което знаете колко е трудно просто да се правят дори блокади в зала, но блокада на плажа. Тя прави две блокади да спечелиме гейма. Това беше просто ми е пред очите и сега как вдъхновено излезахме. И срещу бразилките, когато играехме, аз наистина имах чувството, че ще литнем едва ли не този последния матч срещу тях в Олимпиадата. Те са един от най-добрите отбори в света, но първия гейм, който изиграхме срещу тях, беше един от най-добрите ни геймове, които сме играли. Добре, момичета, мисля, че съпреживяхме вашите спомени всички заедно. Нека да поговорим обаче и за настоящето. С какво се занимавате в момента? И остава ли ви време да играете от време на време или това вече е минало? Аз всъщност продължих да играя малко след като свърших, нали, на плажа. Играх 2 години в зала с Сарата Владислав Тодоров. Той ми беше треньор в Кипър, отидох 1 година да играя и после в Швейцария 1 сезон. Сега с какво се занимавам аз? Последните 7 години, току-що пред 1 месец завърших докторантура по астрофизика, така че се занимавам с астрономия, научни изследвания по астрономия. Също се омъжих преди 6 години, имам 2 дечица, едното се роди преди 1 месец. На малкия 3-годишния му показах как да подава, как да вдига, как да забива и той много се впечатли и иска още да играе, така че се занимаваме с волейбол с децата. Иначе тук винаги има възможности в Сан-Диего, има лиги, в които може да се включиш, има един огромен турнир, който е национален, американски, може да се включиш независимо в каква възраст. Иначе съм пробвала да се включа, но има възможности. Надявам се с Цветото и с нейните 2 момчета да отидем сега това лято някой ден на плажа да изиграем 1 матч. Защото аз отивам да живея на източния бряг за 3 години в следващата ми позиция, работа, така че занимаваме се с волейбол от време на време с децата. Да, действително, моята последна година състезавайки се беше 2006-та и след това се пренасочих с учение и работа, омъжих се и 2008-та се роди моя пръв син и 2010-та се роди втория. Какво се получи е след ражданията аз имах 4 диска, които се бяха разместили в гърба ми. И това не ми позволи да играя повече волейбол. Доктора каза, няма нужда от операция, но не препоръчвам изобщо да правиш никакво скачане. Аз
просто бях пощуряла, защото, нали, гледайки децата и с такава натура, с която имам към спорт и към действие, ми беше много трудно да свикна с тая прогноза, че няма да мога да играя. И затова реших да се науча да играя тенис. Така че сега моя нов спорт е тенис. Много ми е интересно. Това, че съм играла волейбол, ми помага много сега с тениса. В момента се занимавам повече с бизнес. Цвети, знаем, че имаш една фондация. С какво се занимава фондацията и как се развива към този момент? Фондацията е в едно начинание, което заедно с моя съпруг основахме преди няколко години. Той е бивш футболист по американски футбол, печелил е супербола и доста успешна кариера. И неговият треньор, когато е бил в колежа, е бил един човек с много голямо влияние върху него. Той реши да основе награда към колежанския футбол за най-добрата нападателна линия. Доста уникална награда, защото всичките други награди са към индивидуалности, а тази е колективна награда. А освен това, което аз правя е... Аз съм като треньор за кариера на хора и в момента има едно много интересно развитие, когато хората могат да се включат и да говорят с бивши олимпийци. И вчера беше първото предаване, което направих като треньор за кариера или към бизнес и всичките неща, които аз съм научила от спорта и след това от бизнеса и работата, да предавам тези знания на по-широка публика. Много хубав разговор се получи и вече сме към края. Някакви финални думи към нашите слушатели, Цвети? Аз искам да кажа колко съм ви благодарна, момчета, че направихме този разговор. Действително ми е много приятно и искам да благодаря на Цеца Божурина за всичките грижи, които тя положи към нас. Да благодаря на всички мои бивши треньори от България и всички състезатели, с които съм имала честа да играя. И аз винаги съм чувствала, че тия постижения, които ги направихме с Петя, сякак носихме всички тези други хора заедно с нас. Много ви благодаря за представената възможност. Много се радвам, че съществува това предаване и ви пожелавам успех за напред. Това е наистина хубав форум, на който може да свързваме, да се свързваме като волейболисти, но също и с хората, които са фенове само на волейбола. И просто това е една хубава идея. Надявам се пак да се свържем в близкото бъдеще. Всичко хубаво. Много интересни неща чухме от двете наши момичета, които наистина са покорили много върхове, спортни и в науката също. Те са един ярък и жив пример за тези млади състезатели, които могат да съчетаят любимия спорт с образованието. Дано стигне до повече хора и дано този наш разговор бъде вдъхновение за тези, които идват след нас. Благодаря, момичета, за всичко, което ни разказахте. На мен лично ми беше много интересно, въпреки че някои неща ги знаех, някои не ги знаех. Със сигурност и на нашите слушатели ще бъде много интересно. Аз пък искам да ви пожелая успех от тук насетне. Развивайте се, продължавайте да бъдете все така дейни, защото вие сте такива, аз поне такива ви помня и по това, което чухме днеска, май винаги сте били такива. Бъдете пример, бъдете светлина. За нас беше чест да гостувате на нашия подкаст. Върнахте ни към едни чудесни волей спомени, когато ви гледахме с надежда и гордост и вдъхновение. Успехи ви желаем в сегашните начинания. Уважаеми слушатели, може да слушате Волей Комент подкаст всяка втора сряда на страницата на Волей Комент във Facebook или на voleycomment.bg. Волей Комент – първият български подкаст за волейбол с Николай Иванов, Евгений Иванов и Генчо Генчев.